Война ли е, любов ли е, ти питаш. Аз се чудя защо е този въпрос. И що ли за любов ще бъде, ако сърцата имат нож? Но я кажи ми първо, срещу и за какво и кой се бориш? Ако си представиш, че си на война, нима не знаеш, че сърцето не воюва, но и никога не ще да го спечелиш, ако сама не искам да ти го даря. Нима не знаеш, любовта въпроси не задава. Нима не знаеш, срещу и за любов е война се влиза, единствено за да я защиташ. И знай, че ти си най-големият глупак в света. Представиш ли си, че се бориш срещу и за жена? Любов, война, ангел и змия, това е тя. Как да обичаш или пък как да му се извиниш, защото тогава той иска да убива, а ти бавно умираш. Сега аз питам: война или любов? Какво избираш? Война ли е, любов ли е, ти питаш. Аз се чудя защо е този въпрос. И що ли за любов ще бъде, ако сърцата имат нож? Но я кажи ми първо, срещу и за какво и кой се бориш? Ако си представиш, че си на война, нима не знаеш, че сърцето не воюва, но и никога не ще да го спечелиш, ако сама не искам да ти го даря. Нима не знаеш, любовта въпроси не задава. Нима не знаеш, срещу и за любов във война се влиза, единствено за да я защитаваш. И знай, че ти си най-големият глупак в света. Представиш ли си, че се бориш срещу и за жена? Любов, война, ангел и змия, това е тя. А със сърцето ми да си игра.
се чудя, защо е този въпрос. И що ли за любов ще бъде, ако сърцата имат нож? Но я кажи ми първо срещу и за какво и кой се бориш. Ако си представиш, че си на война, нима не знаеш, че сърцето не воюва, но и никога не ще да го спечелиш. Ако сама не искам да ти го даря, нима не знаеш, любовта въпроси не задава. Нима не знаеш, срещу и за любов във война се влиза. Единствено за да я защитаваш. Знай, че ти си най-големият глупак в света. Представиш ли си, че се бориш срещу и за жена? Любов, война, ангел и змия, това е тя. А със сърцето ми да си играеш, аз няма да ти позволя. Дори да трябва да убивам или пък да умра, не дърпай дявола за опашката, от това го боли. Ако не знаеш как да го бибичаншаш или ли пък как да му се извиниш, защото тогава той иска да убива. А ти бавно умираш. Сега аз питам, война или любов? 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 Какво избираш? Война ли е? Любов ли е, ти питаш? Аз се чудя, защо е този въпрос. И що ли за любов ще бъде, ако сърцата имат нож? Но я кажи ми първо, срещу и за какво и кой се бориш. Ако си представиш, че си на война, нима не знаеш, че сърцето не воюва, но и никога не ще да го спечелиш. Ако сама не искам да ти го даря, нима не знаеш, любовта въпроси не задава. Нима не знаеш, срещу и за любов във война се влиза. Единствено за да я защитаваш. И знай, че ти си най-големият глупак в света. Представиш ли си, че се бориш срещу и за жена? Любов, война, ангел и змия, това е тя. А със сърцето ми да си играеш, аз няма да ти позволя. Дори да тръгва да убивам или
Той иска да убива, а ти бавно умираш. Сега аз питам: война или любов? Какво избираш?